Zdravo, da ste dobrodošli u novo video. Danas smo se Mihajlovski. Kaj kažeš, Miki? Ništa. Ovo ti ništa, Miki. Kaj, najma za specijal za 20 subscriberi. I vlog, kako pomimpame. Kaži me da subscribe na Lele, Miki, kaži nešto. Da se subscribe. Se pravi, se vika Miha, se pravi smo Todorovski. Mene me znajte se. По каналу не знаете мене. И ще да кажем друго. Ке снимаме гейминг видео. Дома съм и снимам гейминг видео. Ева са с Вики. Тук с новен парк. Парк, а си вика с тук на улица. Слушайте, в Вики има предослуги. Я снимала Вики. Снава тут специал за 20 субскрайбери. Така. Ти снимаме до дома на Вики. Сега да го дявим видеото. Чекай до дома. Кайте от дома, но кажи ми, Мики, нещо, леле. Мики ми се крие, да? Мики, аби и на Ютуб, не си гледа. Просто лепе му ще му правим. Ева, Мики, покажи ми, Мики, пак. Какво в кота му ке? Милион пъти го покажа, мога да капат води. Капне на камерата. Ке ви супер. Е, ово има нещо копано, да не към към нещо има. На моята видите. И сега отява. Не, може, нищо. Помиват коли, ако слушат да ми. Хайде. Сте чека, ми ми застава, онде ми си. Хай, мъче. Не знам шо, не знам шо и ми седи, онде ми. Аз оде се снимам с вас. Ей, ке покажем ще и нали. Да, добро, стопа да ми го покажа. И Мъск има специал за 20 субскрайбери, само субскрайбувайте. Няма да ви открим да ме така. Уй, аз не, не знам веке како. Деца, кима гейминг видео. И ще мал се, има много интересно гейминг видео. А шо гейминг? Ко? Хорорик. А, мал се, беше колко интересно. Се надам за как ви се допадне. Аз сме до кутията на Мики. Е, капи обе. Ама се трябва да ми се ява. Така да обява. Така да обява, бе. Първо, аз ще кажем това, ще за видео. Чао. Айде, Мики. Чао. Чао.